Поздрав от името на учителите от Основно училище Христо Ботев ще поднесе госпожа Цекова. Скъпи приятели, бързо изминаха първите дни от вашето пребиваване в слънчева България. За наша радост, в тези дни вие бяхте между нас, хората от село Търнава. Много бяха съвместните приятни мигове, но бяха малко за вас обаче и трудностите, които преодоляхте. Ето, че е близо денят на раздялата ми с вас. Това за вас е поредният вълнуващ и пълен с очакване миг. А за нас остава очакването да се видим отново заедно, на някой празник или дори без повод. Пожелаваме ви още по-хубави дни в нашата страна. Пожелаваме ви да бъдете чудесни учители на своите ученици и да се радвате искрено на новите приятелства и интересни срещи. Желаем ви весело лято и успешна учебна година като преподаватели в България. До нови срещи! От учителите на Основно училище Христо Ботев, заедно с едни скромни подаръци. Dear friends, you come to us as ambassadors of peace and charm us with your simplicity, kindness and warmth. Thank you for choosing to teach the children of Bulgaria and do it with love and courage. Assure you that in the village Ternava and Hristo Ботев Primary School already have friends who believe in you and we always support you. Bulgaria is a small but ancient country with long history and cultural traditions, where education has always been respected, which has holiday of the Bulgarian alphabet, and in which teachers are called Fault Revival. Believe that you will be able to learn children everything you know, and through them you'll discover Bulgaria. And when you leave, will refer forever in our hearts. Good luck. The team of Hristo Ботев Primary School, Village Tърнава, Municipality Бяла Слатина, District Враца. Дамите от пенсионерски клуб. Веселин Василев се казвам и се кръсам на иконата Левски. И ми кажете, що ще внимай.